комфортно, чувствам се оборотно. Аз се чувствам оборотно като тея вашите фейстки. Кое? Като тея ваш фейс. Какви им беха тея порното такива фейс? OnlyFans. Аз днес ще видите в OnlyMans. Фейсмейтки. Така. Да. Ти в OnlyFans, значи си гледал нашите девойки, които са ни гостували. Абсолютно никога. Аз съм ги виждал тези неща преди да излезат. Така ли? Oh, yeah. Наживо? Амай. Чакам. Таблета си забравих. Къде? В колата. Човек не му мисля за 100 неща просто. Трябва ли ти? Трябваше ми, ама нищо. Ще караме без таблета. Да, така, днеска ще е психиатр. Исках коментарите да чета, ма Киро ще ги чете вместо мене. Дайте. Колко време си се отнеме да го вземеш? Няма да достатъчно, че да не слизам.